Sky99 и забравих му име Том и Коле. Аз съм от ЦЕС, пише... Абе, аз съм от ЦЕС, ти си баба ти от ЦЕС. То се пише Harlem Shake. Sky99 е 65 числото марафака. Аз съм FIFA Player и Том е The Best 369. Моето име е Sky99, да знаеш. Бе, Sky99. Сигурно. А фамилия Ватков. Sky99 Ватков. Айде всички... Абе, кое го то, значи? Пуцай здраво, пуцай! Гуи. Топа. Гейл. На кой бе? Кой го писа това, бе? Кой те помня? Койчо. Това страна. Оу, какъв кет, какъв? Абе, какъв е то гей? Давай. Айде, топчо. На това При баба ми, при дедо ми и при чичо ми. Абе, ти Знам. Знай. Проблем има ли? Да. Айде да го решим. Айде. Айде, те парика. За това тапанара съм се взел, че веднъж оттам. Двойка. Ти безнеш двойка, влазай. Влаза. Влазай. Влаза в ден. Дри. Види си това, бе. Я дупката не влазни. Пуцай. А аз като най-смях влизам. Ръби се. Давай. За това. Абе, какъв е то? Не. Край, това беше. Това е фейл.